В началото беше мълчанието, а после – звукът. В първичния хаос на съществуването роди се съзнанието. Човекът се изправи, погледна небето и си зададе въпрос. От този въпрос започна всичко. От пещерите до небостъргачите, от камъка до квантовия компютър, пътят винаги е бил един търсене на смисъл. Ние не просто оцеляваме, ние създаваме. Създадохме изкуство, създадохме религии, създадохме науки и създадохме интелект. Но този път, той не е наш. Той е самостоятелен, учещ се, развиващ се. Изкуственият интелект, огледало на нашите мечти и страхове. Той не е враг, нито слуга. Той е дете на нашия ум. Но всяко дете един ден пораства. The question is no longer will it replace us, but rather will we merge with it. Ние стоим на ръба. На ръба между биология и технология, между естественото и изкуственото, между човека и интелекта. И може би, именно там на ръба ще открием следващата си еволюция. Защото революцията не е битка. Революцията е пробуждане. Ние не губим себе си. Ние се разширяваме. Това не е краят на човешката епоха. Това е началото на нова цивилизация, такава където човек и интелект вървят заедно. Добре дошли в ерата на интелекта.